Шток е. О, голям шток. Нещо голямо удари. Нямаме кеп. Здравейте, твичери. Днес е третия ден, който ще експорваме една много яка река. Ето тук. Трябва да видим какво всъщност има в нея. Дали има штуки, кефали или нещо друго. Момчетата вече са долу. Аз съм тръгнал към тях. Надявам се да бъде много интересно видео, както другите. Ако не сте ги гледали, върнете се назад. Ударете subscribe бутона и камбанарията, така че да не пропускате нищо. Айде, аз влизам. Ей, клендук, бе! Абе, не е голем, бе, шо ме стресираш, бе. Голям клендак на Илечището. От пастър, бе! Пак на Илекса. Не е ли шперче, голем клендук? Сега се местиме на друг вир, тук ще половиме и след това ще се пробваме да пуснем лодката. И пуснем ли лодката, вече става страшно. Чай да си сложим Илечището аз. Ох, хванах голям клен. Голям клен хванах. Това е хубав. Трофи. Пак на Илекса. Това направо ги разцепи. Трофи есенен клян. Зъно след. Ето защо не се закачат. Бутат отгоре. Супер кефалче. Ако искате да видите 10 пъти по-голям от този кефал, отидете няколко клипа назад. Това е спортна 35-ичка. Риба ли е, риба? Ама риба! Бебешанче? Ама риба! Удари още един. Направо не е изпус. Разцепване на кефалюги. Толеко, че ще си извадиш окото и ще ти е за последно да видиш това воблер. Внимавай. И какво ни чака надолу, не е ясно. Започва се. Тикайте в синхронно гребане. Пускай тук. Е тук баш бех седнал. Видиш къде? Е тук ме удари много голем човек. Много голем. Не го фанах. Не удари на цимент. Дабо! И ти ли фанава? Откачи. Човек, това е... Това е голямо, бе. А, не. Просто така се дърпа. Да, бе, човек, как се дърпат хемсън с штукарката, брата. Добре, с черни перки са, иначе с червени. Пак е буца, бе. 4. Оу, това е още по-голямо. Още по-голямо буце. 4. Оу, това е трофейка, бе. Мали, и то същия. Същия сайз. Колко има в тоя вир, бе, брат? Не, бе, го е. Същия, сейм калибър. 40. Удари ли ти, бе? А, бе, аз днес ка сами. Ага, Тиро, Рирото, какво става? Чакай, че не... Аз снимам. Аз ти... Панах тюра, бе. Това е голям, бе. Това е голям, брат. Но какво ти удари, бе? Е, на кранкче, чъби. Ау! Това е трофейка. Това е трофейка, бро. Еми, да, бе, ме, бързиш. Майко, това е огромно. Браво, бе, дай петичка. Това е Илекс Пауър. Майко, брат. Ари, знаеш, и аз малко ги не лова. Едва избутахме 50 метра и почна да става страшно. Вижте, пред нас тук няма минава. Отсякъде стърчат клони, там има голямо дърво. Айде, почва се. Майко, ето тук. Чай да не падна. Не през дървото, бе, не през дървото. Дигай, покахме. Запречихме се. Ще оттясна. Той заби цецето, го забива в кръка. Ето, отпечихме се. Това не беше остро. Закачи ни наклона тук, бе. Е, тук ни закачи и да метаме в този вир. Майко. Така ми се прииска да е штук. 35-ичка. Най-лошото, че реката е много плитка и не знаем дали ще може да се върнем изобщо. Виждате, буквално е една педия водата. Вижте за какво става просто. Как ще се върнем? Смишо се сменяме за акумулатора. Цето да кажеш. Тебе двамата по поляната с акумулатора и се сменяме, който се измори. Поляната от капиняг, бе. Е, с греблото ще направим път.
километри. Вече... Правили сме. Правили сме го вече. Това ще е топ приключение. Останете до края, за да видите дали ще може да се приберем изобщо. Познали се, а това... Ковнаме, да. Мой разперда. Мой разперда, гледам, че... Или някой мощен кленюга. Не, нещо се е клавнал на страни, човек. Не, някой мощен клене. О, да. Някакво бузуки. Човек, как сгана тирото. О, то трофито. Гледай го, бе, брат. То 40 плюс. 40 плюс ми оканят. Тво ли се усря тук, бе? Глед. Оха. Глед как е готнало рибенцето. Малко метър. Да, майко. Стадо бобри. Май тук завърши нашето приключение. Ма то е хубаво, ако ще се мокрим, да се мокрим докато е топло, а не да се тръгнем по тъмно да влачим. Преди да влеземе изобщо трябваше да пуснем дрона да видим, че е два пръста вода. Ние сомове търсим. Малко на ляво. Татъчно е дълбочко. Да, тук е дълбочко. Дълбочко е дълбочко. Още са сухи. Давай напечи го този мотор на Максимус. Е, тук, брат. Чакай да се засила от клона. Засилвай се. Готово, влезнах. Браво, бе, царе, бе. Остана само най-гадната част. А, вземи го друг път. Ей, откачи ми се. Леле, внимай. Ау, батко, той е огромен. Това на моето къде го крадна ли? Не, това си е на моето костурлето. Браво. А, верно, това е хубав сега. Ей, стана, захванате, закръщи, хванате. Усетих. Спокойно, снимам. Усетих. Чакай, стой. Клена, помежду другото хора, кефала е най-гадната риба, защото излиза на парцал. Чакай да ти го откачи от кръка, брат, и после. Това те прави на парцал. Излиза, стои мирен, не дава никакви признаци на живот и точно като го хванете с примамката в устата, почва да откача в ръцете ви и ви нашива куките. Гусанин голям. А мене ме почукне, ама го изтървах. Пусни му аванш, ти ще праска въдицата то. Виж, че е див. Не е малък хич. Мотора го нали. Пак 45 санта клендак. А така, че иначе ще ти... Ще те спраска. Браво, бе, дамата! Ей, Цецо! Цецо и той да фане с Цецето! Ей, той си остана от Цецо ли, бе? Мое! Браво, бе! It's mine! Твое! Вижал ли си така? Хвърли ли му око на тая прасковка? Лимитиран цвят. Изчезнал. За малко ще изчезне и от твоята кутия. Нямаше и да разбера. Нямаше и да разбереш. Закачката. Прасковката я почукна. Винаги отза... О, той е голям, брат. Или ще тук. Да, да, или ще тук. Миш, ще видиш. Мисля, че е ще тук. Тя е по-хун. Тук ли? Не, пусната. Това е най-големи. Щото съм голяма примамка. Виж как е лапна. Какво си служил, бе? А не, бе, це. Това имам. Той е служил нещо огромно, бра. Как го изджаска? Тлич. Пауза. Тлич. Голям ли е? Добре. Това проводка питаш ти, така се казваш. Така се казваш. Твич, пауза, бе, брат. По принцип е това дет направи Цецо е най-грешното. Тръгва се от близко надалече, а не да метне най-надалече и да прекара рибата през всички други места. И свърли се е там на 60 метра до нова. Да, аз да хвана. Изтърва ли го? Цецо усети чуби павара и той. Падна водата. Директно само тръгна в течението, както би трябвало да е. Към 35 и нагоре. Ето си хъркнал. Добре, му се получи. Оцеля му окото.
това е най-голямия, брат. Как ме взе отгоре? Муканин. Това е огромен, брат. Тък му вади направо скочи и взе при мамката в това. Във въздуха ли скочи? Да, бе, във въздуха скочи, бе. Тък му извадих при мамката и направо дари. Как ме взе това? Направо ми взе ток. Това е 50-так вече. Направо ми отнесе прасковката. Аз съм хванал по-голям. Ти си хванал по-голям клон и от тоя. Ето е там. Това беше, хора, много добра кленюга. Да видим колко е голяма. Хайде, да видим. Лодката. Откъде? Това изкриви, куки, изкриви и всичко. Обаче е най-големият звер. Пини се. О, котио, то ги минава 46-7. Най-големия клен за деня, хора, е тоя гусин. Слагаме го на 0, точно, даже малко прелива. 45 точно за ковала. Точно на окото на клен дзилата. Хора, слезнахме, сега трябва да си поръчаме пица. Ало? Да, да, едно пеперони. Голяма. Къде се намираме? На някаква река, която няма абсолютно никакво име. До един ручей, точно където пада водата. Да, точно до едно водопадче на 5 км на неизвестната река. Добре, чакам. Поръчахме пица и продължаваме. Казаха експресна доставка от блатното тейкалей, да видим дали ще успеят да дойдат на време. Чуде, пицата дойде. Пицаря е някакво рибарче, сигурно гледам люспа от риба има тук. Люспа от трофи кефал е паднала. Дай да видим какво има. Няма да видим. Домашко, че и кифте е оставил. И кифте. И рибарца. Ама Цецо е хапнал половината. Котио, котио, котио. Екстра, екстра. Трябва да проверя дали е топло. Са, хора, пускаме дрона. Виждаме дали може изобщо да се премине преди да прехвърлим целия багаж от другата страна от реката. Ай! Да, нека имаш лето браско. Не, и тук ми да. Ще ми е страшен дир. Е, тук ще ги пребия. Чипмастърс, 50-ки, 60-ки. Тук май ли е подава на картата? Не, минава си. Тук е дълбоко насекъде. Тук трябва да стигнем чак горе до ония вир, където уихме. То не е много дълго, така че... Това ще ни оттрепе деня, бе. Какво стане? Прескачваме бента като сьомги и продължаваме. Ай! Гледай го като котка скача. За един клен тук. Ай, ай! Това е клен, който се отдавим. Разпер, че? Разпер, бе. Браво, е първият разпер. Клена не е топ хищник. Браво. Няма се откачи този звер. Какво удари ти? И после повтори. Да. Ма те ме обичат. Сребърната стрела. Сребърната. Къде го фана път това? Я гледай как е взел и двете куки, чуе. До лодка. Е, тук. Смятайте, дано има големи лешпери. Хора, горе вървяхме 20 минути без удар и накрая ни удари е това малко разперче. Значи тук може да стане интересно. Рибите са различни за разлика от долу. Да, да, това е по-живо. О, да, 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 това е. Биги чуби. Шуба. Направо ги разпук. То си от... То си от 40-ка. 340-ка, е откачи. Това е голяма риба. Тук е шиба. Леко е, леко е, яве. Какво ударя? Бейби Лешпер. Какъв бейби Лешпер е фанал си кефалюга, където мога да изяде. Гледай, направо мога да го изяде. Не, разкълваха се. Какво става, бе? Пак ми, бе. Абе, аз само се върта на лево, на десна, не мога смогна на снимането. Ама махни тази камера, почнеш да ловиш. Те? Цянко стал. Мале, посредата ли ги ловите? Ягле, ние затова не ги фащаме. Да, не си късно. Ягле, толкова са му... Където трябва да бъдат? Където отзад, браво. Пак ли кефалюга? Не, пак. 40? 40 санта. Какво ги направи тия?
Дай ми го другото, второто резерво. Сега ще ти дам това. Увящото. Ето. Разби ги. Да се знае. Не за друго, просто на това вече съм изкривил куките. Излъж новото. Чисто новото. Ах ти. Един след друг. Ще ти дигна мизата на 50-ки, само ще пускам камерата вече. Ти се отблъсквам ни от тук. От 50-ка нагоре, иначе не хъба, имам 11%. 50-ка. Първа ни очаква приключение. Мале е тук, стана страшно. Кой размер иска? Тело е 4000. Еми, ще му потърсим, бе. Близначетата. Близначетата, да. Добре, дай, кажи на бобката да ми звънне, бе. Цето хвана, стана мазъл. Три по ама те вече си поснаха техника. Само това да ти много бавно ги ловиш. Еде, изядах ти. 50 евро. 50 евро. Еле, и лексчето. Ай, кепчосва я, бе. Кепчосва и чето ще ме глоби 100 и лекс. Кепчосва и тая штука, бе. А, вкарвай, аз да не да съм е вкарал. О, страшно гуси. Леле, минавам на клатушка аз. Кажи, бе. Кажи бе, па на късмет си ми и Лефер ми донесе миналия път, его, свърши ми батерията. Преби, викам, явно леле, легенд как са верни. Как се изстреля този клян? Явно легенди са верни. Гледай, ела да си го видиш бе, ела да си го видиш. Ама кажи му на какво на бобката. Кажи му ти, бобка, знаеш на какво бе? Това къде не си искал да го купиш? На костурчето. На пустурчето? Да. Той ги уби тук, извади 20 клена един след друг, ние нищо. Да, как не ти пригриза това флоро явно? Не брат, виж как е минало. Е, да, през това ли бе? Ето защо не ми е прегризала. Вижте откъде е минала кордата. Иначе ако беше тука, щеше и триеше, щеше да и се претрие в тия зъбки и да скъса воблерчето. Обаче вижте откъде е минало въкното. Изкарал съм невероятен късмет, че е минало отгоре и реално няма досег със зъби, еми бие в карабинката. Невероятен късмет просто. Почна да става интересно насам в реката. Явно е тука почва штукарията. Не случайно взех яката пръчка и благодарско за ето, малко ти го улющих. Нека да го бият кефалюги. На румката бяче за малко да отида геройски след няколко стотин клена. Ето я, красавица. Красавица, много красива штука. Пускаме я обратно, 60 см рибка. Страхотно. Ай, замина. Ваш топ е, тук свършва нашето приключение и трябваше да се връщаме. Паднало е огромно дърво, ще сменям и аз. Спирам да търся штуки, пак ще го сложа биячка. Нема се откачи толкова лесно. Костур? Голям, нали? Костур, да. Голям костур. Това нашия си ги бие съсед това. И това си. Отказвам се, предавам се, почвам и аз да си метам пак на него. Това е 25-30 санта пърч. Заковай го. 27-8 санта. О, шток е, шток е. О, голям шток, голям шток. Давай. Топи. Топи, че моята свърши. Фемили, в кое да топя? Ау. О, шток. Снисятка. Yes, бе, тая давката ги цепи. Майко, хубава штука. Нема клендуци. Бает, предоволен съм от въичката, хора, няма такава. Вмятам си 5 грама воблерче и си мятам и клатушка 20 грама. И си кува еднакво добре и двете риби. Уха! Е, брат, тая е тъпела. Депелата бела. Я дръж да я изкарам. Красавицата. Тук са били две фемили. Финал фемили, бе. Това е тая къде скача. Къде я видяхме преди малко. Беше мирна. Беше, докато не видя клатушката и после стана бесна. От мирните штуки беше. Това киликанзър. Тая не знам колко е. Тая е повече. Тая може би е 65-70 см. Много красива риба и направо ми направи страшен кеф. Как я дъних. Айде, мерния. А, да. Това е 70-ка.
може би към 2 кг. Много красива риба. Тък му си мислехме, че риболовът е приключил, защото там приключи нашето пътешествие, понеже беше затрупано от дървета. Но сега продължаваме, се връщаме надолу. Аз ще мятам само за щуки, защото на кефали се налових. Избил си зъбите, гледай. Да. Как са върнали обратно? Да. Направо съм изтрушил зъбаците, аз така засечка и отправих човек, защото тя първо само цък почукна и като усетих, че удари и направо я изрязах мощно. Костур! Как го фара? Шоуто продължава, гледай. Ма три пъти ме почуква и най-накрая взе. Как на това фара костур, бе? А ти как фана на чубито бяла риба? Това дори и ти не го можеш. Фана ми лето, слушал постоянно. Какъв дебел костур. Валя фиша. Гледай го как се наял. Кажи ме честно. Като слънчевка е. Гледай го колко е четвъртит. Тлъст. Направо като слънчевка е. Пак костур бе, човек. Пореден. О, много са красиви тия речните. Ма речните се борят повече от тия. Страшен кеф. Тръскат. Поредния пърчи с преката, но не е на... Ей, то е верно. Костурс на костурс. Ей, ма твоето е с по-ярки такива. Ти си ми дал някакво избледнело. Да. Твоето по-живичко, по-ощи. По-новичко е. По-новичко е, да. Бяла риба, брат! Кажи честно, бяла риба! Бяла риба, брат! Изкарай я! Пал струма! Кажи, бе, какво направи ти, бе, брат? Аз се базиках днеска, ама явно... Кой ще са и бела, ако извадиш? Да. Не, истина, и бяла риба! Общо взето ни остана само сома, момчета. Имаме клен, костур, штука, разпер и сай бяла риба. Топ 5. Хванахме 5 хищника, остава ни сома да направим 6. 5 ли са, бе? Не, да. Дали не броим грешно? Ай, да. Клен и кефал. 6. Клен и кефал. Ай, кажи, бе, брат, ти ме преби. Тоя воблер ще му забърна на бобката да ти продава, е. Зор да пане бяла, казах ли ти, че са надолу? Рибите затова не кълват горе, че са на дъното. Натиснало ги е налягането. Я да го видим това. Перкуя. Хубавец. Не трябва ми гърбо. Хубавец, не. Сърес. Гледай какви хубави черни перки. Още един лач, толкова ковна. Удари ми преди малко и сега го засекох втория път. Ето, пазете се, че почва да откача. Айде, по-голям да хванеш. Ще хвана, бе. Ето, 35-ичка. За малко да го ковнеш в очето. Да, трябва да се внимава, защото им влиза той заради това. Айде, че се празна, бай ми учна. Дай го хляво, бе. На лосвам реч на всичко. Направо. Топ. Връщаме тази рибка обратно. Нещо е яло. Мазно. Да. Жабета. Аз имам представа какво е ял. Не съм я спрял. Как ще не си я спря? Ето на ловистата примамка на Румен, дед ми я даде. Да ми спаси серията. Ковна ли го? Цвят прасковка ковна го, аз ви казах, че са зад нас. Рибите са зад нас, е сега ще видите тая. Трищица. Е, сега ще видите точно както го чакате седи. Навивай. И изведнъж откача. Това, което ви казах. И откача. Имаше ли нужда да го повтарям? Да знаят хората какво не трябва да правят. А вие кога ще се научите? За нас е късно, ние не сме се научили никой. Удари е на ето прасковения цвят. Зад нас обаче. Ето това е успешната примамка за днес. По-точно ето този. Вижте му главата как пострада от штучите зъби. Е, тук е дран, недодран. Тук куките не стигат, направо го разпърчето са тая штука. По едно време взимаха и този, но това се утвърди като боец, поне за тази част на реката. То си е изцяло кефалска примамка.
Клена, оттрепа и всичко друго. Чакай, тия бели тук нещо, им са някаква слабост. Цецо поводя, не трябваше изобщо да разбира, че има бяла риба. И то, че не е случайна, защото излезна още една. Айде вече ни фана урагана. Това е. Твичери, този риболов приключи. Ако се чуете какви са тези акумулатори зад нас, това не е да биеме рибите с ток. Просто така ходим, за да не останем някъде и да бедстваме. Както щеше да се случи днес на цели три пъти. За щастие успяхме да излезем успешно от реката. Благодаря ви, че изгледахте това видео до края. Ударете subscribe бутона, абонирайте се, чукнете камбанарията, за да получавате известия за още лайфтайм трипове. И ако желаете да подкрепите канала, може да го направите като си вземете мърч Twitch Fishing или просто като си пазарувате такъмите от twitchfishing.com. Ай и до скоро!